Както не говориш така, точно хора. Някакъв лор. Чакай, шести лар. Аз искам да видя. Тази шести лар има един. Къде май ходил толкова с блок? За да мине ларп. Или той не го мина. В военната база, край. Снимаш ли? Да, в военната база. Мога се самолет. Я се бъдем. Аз не знам как да влеза. Много е трудно. Откъде точно влизаш? Да, ето го! Новото село. Планинашко море. Шести лап. Сега ще дойда на шести лап. Аз съм при... Ето на шести лап съм. И кой има там? Кой? Ако искате, хора, ще... Може да снимаме граница. Ама сега... Моля. И между другото аз много обичам. Сега някакви честове. И аз съм в военната база. Как искам модове като на... Не изгледа, искам аз малко честове. Ма в кадър ли си изобщо? Ай! И The Jack Sparkles. Приложението за снимане му е шет. Кое? Кажи на хората, ако знаят някое по-хубаво приложение за стримане, това неща. Ико, да ти кажа. Ти ли ще пробваш всичките? Защо? В Поклива аз съм вътре в центъра. Как ти бе? Пака Юда ти е. Ще да не би да те банват, някой като пцуват. Да си мило! Ако не ми върнеш сета, ще ти затворя. Няма да игра повече. И хора, и да си мислите, ще играя повече с Jack Sparkles. Защото е измамник и половина. Някои хора си печелят сетове от бой и нека да си. И аз подегли да видя. Привет. Добре, наспала се, бе.
Палм съм, айде. Пожелавам ти никога повече. Щото ти нямаш на един абонат се правиш. И той от кой е? Некъв се е абонирал. Ебичев! Протокала 22. Един тук се казва. Протокал 22. Горе. Има един бой приятел, къде преди много време качвах с него. Не, един тъпан, който непрекъснато вега 300 панаги и не знаеш как да се качват клипчета в YouTube и аз му викам. И после той като нямаше нито един и аз после като му изгледах клипчетата и той после нямаше никакви работи. И той после качеството му беше ужасно и той си мислеше, че е голяма права. Добре, къде си умрала, кай? По военната база, ето ми ги, ето ми. Взех ти, ето ми, ти няма ти ги върна. Ще ти ги върна, бе, само да взема. Ще ти ги върна. Ще ти ги върна, само да обикола малко. Тук има 100 на 100 пропетички. Защото знаеш колко е трудно качването. За тебе! Де тръгна ми, бе? Кой ми тръгнал, е? Ето къде гледа клипът. Я напишете в коментарите дали сте вие. И ако ти спават коментарите, да, значи са ти. Сайран Китери. Стига, бе, брат! Гледай муната си.